Времето изчака с нощи да завърши панаира и вече се развали, не звали дъжд. Преди малко като излизах, вече прибираха и последните батути, разни сергийки, затваряха. Почти никой не беше останал на улицата. Днес за вечеря, за енти път ще правя пилешките хапки. Толкова добре явно ги приготвям, щом вкъщи ги харесват и искат отново и отново. Този път обаче пилешкото филе, което сме взели, беше от замразените. Нямаше охладено месо в магазина. Затова с такивата. То вече се е размразило. Приготвила съм си яйчицата, брашното, галетата също. Имаме лимони и сусамче. Този път взех барбекю сос на олинеза. Миналия път беше на Хайнц, но той е двойно по-скъп, беше 8 лева и нещо. Този на олинеза го купих за 3,55. Като на същата цена имаше барбекю сос и на някаква марка, която мисля, че е турска, Тат. И горе-долу мисля, че беше и същия грамаж, но заложих на българския продукт. Ще опитам следващия път, може би от този турския, да видим кой ще е по-добър. И по-скоро другите да видят, защото аз това не го консумирам. Не обичам никакви сосове, освен чеснов. И така. Това ще приготвим за вечеря. Пилешките хапки с барбекю сос. Имам си и аз татуировчица, Никол ми е направила. От тези от панариджийските. Party time, розовото пони, принцеса Селестия, която и да е тя, не я знам. Но най-вероятно, сигурно, като се изкъпя, ще се изтрие. Вече, след като приключи панаира, мислех да обсъдим някои от цените, като нещата, които, разбира се, мога да кажа колко струват тези, които ние сме си купували. Най-вече ми направи впечатление, че детските играчки, детските неща и храната са по-скъпи. От сорта на анцузи, дрехи и подобни домакински, като че ли бяха на нормални цени и поносими. Но всичко, което е за деца, може би защото ако ревнат, знаят, че така или иначе мама и тати ще купят, независимо колко струва. Както и разните въртележки, лунапаркове и така нататък. Като цяло мога да кажа, че сравнението е дали ще посетите панаира в Белене или ще отидете на почивка в Гърция, може да се каже, че ще ви излезе едно и също. Даже може да се каже, че ако отидете в Гърция, може и по-евтино да ви излезе, отколкото този 4-дневен панаир. С тия цени за храна и увеселение и така нататък, въртележки. Тук съм си записала, за да не пропусна някои от нещата, които сме взимали. И ще им казвам и кое колко е струвало, разбира се. Взехме си палачинка с шоколад и банан, която струваше 8 лева. С сладко не съм обърнала внимание какви бяха цените. Но имаше и гофрети. От гофретите купувах на Никол. Тя хапваше от тях. Гофрета с киндер буено или с сладолед беше 8 лева. А единия ден и бях взела с киндер буено и банан, която беше 10 лева. Явно банана струва 2 лева, въпреки че дори не ви слагат цял банан. Примерно 5 кръгчета, но както и да е. Иначе гофретите бяха хубави. Тази година не купувахме от тези. Миналата година взимахме едни, дето бяха с много пръчици, разни поръски, топинги, плочета, сладолет и още хиляди неща. Ако тези обикновените са 8, не знам онези колко са били, сигурно 15. Но от едно и също място си взимахме тази година и палачинките и гофретите на едно камионче. Царевица си взимахме от
3-4 различни места, в зависимост от различните дни. Голямата беше 5 лева, ние все такава си взимахме. Като ви казвам голяма, не си представяйте, наистина много голяма. Даже първия ден взех от едно място царевица, която водеше се голяма за малка 3 лева, голяма 4 лева и аз си викам, ще взема голямата. Тая голяма ми се стори като чашката беше сякаш за кафе от тези уличните автомати, от които си взимате. Другите дни взимахме по 5 лева големи царевици, които да кажем, че бяха с една идея по-големи чашки. Хубава беше, хареса ми и това да кажем, че царевицата беше от тези поносимите цени. Казалъшките понички бяха 5 лева за 10 бройки. От тях си купувахме два пъти, само аз и Малчо ги хапвахме. Никол не искаше от тях, но иначе имаше и много повече различни варианти, примерно 2, 3, 4 размера. Имаше и за 20 лева, зависи колко бройки искате да си купите от поничките. Два пъти купувахме и Junior Box. Първи път едно камионче го взех за 5,50. Тогава Никол си го беше избрала за вечеря. А втория път от друго място за джунери, където струваше 10 лева. Може би малко по-голяма беше кутийката. Не знам. Имайте в предвид, че съм гледала да купувам от най по-евтините, средните неща, нали, като цена. Не от най-скъпото. Иначе имаше и много по-скъпи неща за хапване на този панаир. Балона, който взехме на доваемия, струваше 15 лева, което за мен е страшно много за просто един въздух. Да кажем 5 лева, според мен би било нормална цена за подобно нещо, но е 15 лева. Ники каза, че миналата година пак е бил толкова, аз пък си мислех, че миналата година беше 10, но явно е 15. Добре да кажем, че той си държи цена. То остана и да е повече. Очуканата въртележка, като от американски филм на ужасите, беше 5 лева. Мисля, че 4 пъти, 4 или 5 пъти качвахме никчето на нея. А въпреки, че не му личи от кадрите, харесваше му да се вози. Но не е зле и малко да я боядисат. Това си мислех онзи ден, гледах в други влогове на други хора, не си спомням къде беше. Дали не беше във влог на Петя Валентинова и в някой друг канал също. Въртележки, едната в Холандия, едната в Италия ли беше, или Франция, не знам, но изглеждаха страхотно. Тия тук просто сякаш не са поддържани от 40-50 години. Возихме се с малки и на едни камиончета. Нещо като влакче, но всъщност са камиончета. То пък струваше 10 лева. Нямаше и 5 минути. Но 10 лева беше цената. Един път на него сме се качили. От станчето, където си взех двете магнитчета и къщичката, която е за качалка. 26 лева, мисля, че струваха. Къщичката беше 20, магнитите по 3 лева. Даже цената, всъщност, жената ни ги продаде за 25, защото имах 25 лева в мен точно, иначе трябваше да дам 40, пък нямаше да ми върне и тя каза, добре, нали, ставай 25, да ни е направила левче отстъпка. Нормално, все пак си ръчно правени неща и съм съгласна, нали, вече там цените какви са. От лавандуловия щанд 24 лева ни излязоха всички неща с маслата от лавандула, сапунчетата, магниче, ароматизаторчи и така нататък. Кое колко по-отделно вече не си спомням, но общо бяха 24 лева. Според мен също си заслужават. Не е, нали, някой от китайските стоки измислени, които да кажем тук в левчето са 2 лева, на панаир ги купувате за 20, например. Духалчето, с което ние си правим балончетата, от панира го купихме за 5 лева, а тук може да си го намерите и за 2, и за 2,50 от магазините по левче. Много от нещата бяха всъщност детските играчки, такива, които тук може да намерите за 5 или 10 лева, на панира са за 20 или за 25.
първата вечер от едното място, където продаваха джунери, бях взела едни големи картофки. Да ви кажа честно, голяма грешка. Първо въобще не бяха големи, а бяха като кукленски Макдоналдс. 5 лева струваха, не знам колко беше грамажа на това нещо. Бяха и вече изтинали, бяха гадни, вдървени, въобще не останах очарована, изгреших, че ги взех. Затова пък на Персина Фест картофките струваха по 4 лева, като даже не може да става дума и за сравнение. Първо, че ти ги пържат на момента, винаги бяха топли, много вкусни. Порцията е двойно по-голяма и всъщност са и с левче по-евтини. Страхотни бяха техните картофки. Ние 2 или 3 пъти си купувахме там, като ходихме и през деня и вечерта. Пицата, която си вземахме всеки път, беше 4 сирена. Тя беше на цена 12 лева. Стандартния размер. Много, много вкусни. Техните пици много ми харесват. Миналото лято бяха по същия начин невероятно приготвени. И си заслужаваше цената за тази пица. Другата имаше пица Персина, която не си спомням. Може би тя беше 12 лева, не знам. Забравих. Имаше наливна бира, която беше по 4 лева, големи чаши. Някакво сокче беше взел Ники на малкия, но нямам представа вече колко е струвал. Предлагаха се магнити, предлагаха се и различни такива като мърч на Персина Фест. Но ние миналото лято вече си вземахме. Те са май същите тази година. Така че не сме купували сега. И това поне са нещата, които си спомням, че купувахме на този панаир. Хареса ми, че има такива много, как да кажа, майстори, не. Хора, които сами си правят магнити, дъски, инструменти различни, ножари, дърворезби, предлагаха собствени произведения. Разбира се, китайските богучета. Имаше много храна, имаше концерти, разнообразна музика за всеки стил и за всеки вкус. Като гледах да снимам от всичко по-малко. Не всеки път по-малко, но си остава един спомен и за мен, като си снимам и си правя тия клипове. А вече на който му е интересно и иска да гледа, е добре дошъл. Въпреки, че някой, разбира се, от стиловете или музиката не са моето, пак ги снимам, гледам, нали, да покажа всичко, независимо, нали, дали съм фен или не, това няма значение. Не посетихме някои само събития, като да кажем това с златната сватба на възрастните двойки. Имало е среща на доайени, където са били награждавани разни заслужили тук хора в различни сфери на изкуство, на спорта, на образованието. То си била среща само за тях в ресторант Фейс. В църквата, например, имало някаква празнична литургия в неделя и други по-такива неща, които, да кажем, са интересни и любопитни за по-възрастните. Всичко останало, иначе посетихме, видяхме, снимахме. И сега се завръщаме отново към обичайното ежедневие и есента пристигна. Днес вече е хладничко, подухва вятър. И скоро ще ни налегне сигурно и есенната депресия. Не съм чак такъв фен на есента, но нищо, ще я изтърпим. Ще оцелеем и до другото лято. На концерта на Кеба бях взела малкия с мен. Ники си остана вкъщи да си почива, пък и той не е никак фен на тия сръбски неща. Исках да го взема, за да му покажа след това шоуто с дронове и зарята. Дроновете, честно казано, не им обърна внимание. Въобще не разбра, аз му сочих, нали, нагоре да гледа, обаче той нещо не му беше интересно и не гледаше, но пък на зарята вече я забеляза, то няма и как в тази пукотевица. След това го прибрах вкъщи и отидох на Персина Фест, за да гледам Керана и космонавтите. Като те започнаха с 15 на минути, 20 може би закъснение и не можах да остана до края, трябваше да се прибера. На следващия ден Ники ставаше много рано на работа да ходят на Видин. И затова не останах до края, но беше много готино. Керана, ако сте чували, тя
участваше преди няколко години в Гласът на България и беше май от финалистките. Но тогава кой е спечелил, честно казано, нямам спомен, защото не съм го следяла това предаване. Те са много готина група, много забавни, носят такава една страхотна енергия в техните изпълнения и наживо са също толкова яки. И това беше тази година от Панаир и нашите впечатления. Спирам да дърдоря и ставам да правя пилешките хапки. Само ще ви ги покажа после как са се получили. Утре, може би или друг ден, пък ще си правим една запеканка, която пак е по идея на Никол и която майката на нейната приятелка Милица е приготвила в тях. Отново е с пилешко филе и кашкавал и царевица. Никол е взела рецептата, даже принтирана на един лист и ще я направим и вкъщи, ще ви я покажа и на вас, разбира се, ако някой иска да си я приготви също. Пилешките хапки са готови. Сервирах на Ники, сега ще сложи на Никол също. И се надявам пак да са се получили добре. Аз дори не ги пробвам да опитам на вкус как са. Щях да забравя да ви кажа за още неща, които питахме на Панаира. Едното бяха пуканки. Взехме си голяма кутия с Малчо. Тя се заслужаваше. Наистина беше голяма, не само на думи. Даже едва ги хапнахме и оцелихме топли пуканки, добре усолени. Много ни харесаха. И двамата също така сядахме на масите, които бяха до пощата, нещо като скара бира. Там си взехме две пърленки или питки, не знам как ги наричат, една голяма порция картофки и 4 кебапчета и всичко ни излезе 17 лева. Пуканките бяха 5, тази порция, това нещо, което взехме 17. Освен картофки, предлагаха към кебапчетата и кюфтетата различни видове. Наденички имаше печени пилета цели, имаше различни гарнитури. Домати, краставици, зелева салата, лютенички, люти чушки. Имаше доста голям избор там. И който искаше, можеше да седне и да обядва или пък вечерта да е там. Тази година се отплеснахме с Никчето и забравихме за Дунав Ултра, кога започва да снимаме някой от велосипедистите. Искаш на люлката ли малко? Тази година Дунав Ултра започна на 5 или 6 септември, но ние покрай Панаир и многото концерти изобщо се отплеснахме. Ми се искаше първите, които са минаващи от тук, да ги видим на живо, да ги посрещнем и ние, както миналата година. Най-бързите от тях трябва до 48 часа да изминат трасето от Видин, което е до Дуранкулак. Те вече са и минали, заминали, пристигнали. И вече днес, утре, може би ще преминават и такива по-бавните, които преминават трасето за 5, за 7 дни. Ако случайно някой мернем. Даже миналото ги следяхме и в сайта.
На живо можеш да следиш кой къде се намира по трасето. Нищо. Та, това е контролната точка на Белене. Те са няколко. В някои селца и градове има контролни точки, където може всеки не състезател, защото не е състезание, но може да спре и да се отбележи. Сутринта е някакъв много крив ден. Като станахме, малко след като се събудихме, спряха водата. До обяд въобще нямаше вода. Така си ми стоят съдовете, не ги измих. След като дойде водата, течеше пък някаква кафяво-черна. Чакам я още да се източи и да потече чиста вода, за да мога да си измия нещата на мивката, които ми седят от снощи. 10 минути след като дойде водата, спряха тока. После час и половина нямаше пък ток. И си викам, какъв е този кръшки ден. От сутринта нещо все няма. Но хубавото пък е, че днес ми пристигна една пратка. От една страничка в Инстаграм си поръчах втора употреба с дрешки. Оттам си взех миналия път, вече ви показах еспадрилите и няколкото блузи. Сега ще ви покажа този път какво си взех и ще оставя отдолу в описанието под моето видео ще оставя линк към тази страничка, ако някой иска да я разгледа. Цените са много поносими, ниски и нещата са хубави. Това, което си поръчвате, това пристига. Сега вижте нещицата, които аз избрах този път за мен и Никол. Първо, това яке, което е на Бершка, в някакъв винтидж стил е, струваше 10 лева. Избрах го за Никол. На мен също ми харесва, но размерът е такъв, че никога не мога да вляза в него. Аз избрах едни пуловерчета. Това е едното с бухалче, малко фесенен такъв стил, да ми е топло и лежерно и уютно. Другото пуловерче е с коте, пак за есента. И едно в коледен, да кажем, в коледно настроение с мече. Този е на Тера Нова. Мисля, че бяха по 5 лева. Този беше 5 лева с мечето. Този с котото беше 2 лева. Едни дънки си взех, които предложих и на Никола да ги види, ако и харесва да ги вземе за нея, но пък за нея са били твърде цветни. На мен ми харесва точно това, че са на цветя. Всичко беше много добре опаковано в отделни пликове. Още няколко неща са, сега да ви покажа и другото. Следващото е този комплект. Не е точно анцук, даже не мога да ви обясня каква е материята. Нещо като плетиво, може би, не знам. В лилав цвят е. Много е симпатично. Избрах го за Никол. Слава Богу, хареса и, защото по някой път поръчвам неща или купувам неща, които после се оказва, че не са в нейния стил, или не й харесват. Но това и хареса, както и това колие с сърце. От двете страни е различно. Това пък не ще да фокусира сега. От тази страна и от тази. Готин е комплекта, на мен ми харесва това. И стига да беше моя размер, с удоволствие щях да го обличам и аз.
И последното нещо са тези кецове булдозер, които също си бях избрала. Тези бяха на страничката и се подаряваха всъщност. Бяха безплатно, ако си купиш нещо друго от страницата. Съответно, освен тези обувки, нали, съм си взела и яки, и пуловерите, и дънките. А затова ги поръчах и тях. И двата чифта са 40 номер. Едните ще обувам аз, едните, ако и харесат на Никол, може и тя да ги взима. Тези май преди бяха по-модерни, сега вече не са, но така или иначе не се обличам по модата, ами както ми е удобно и както ми харесва на мен. И така. Общо за всичките неща, колието, двата чифта кецове, комплекта, който е флилаво, горнище и долнище, плюс якето, трите пуловера и дънките, 63 лева съм дала. И доставката, разбира се, ми излезе 7-8 лева. Но мисля, че пак си заслужава и излиза по-евтино, ако си ги купиш нови. Днес вече е петък и ходихме преди малко с Малчо до магазина, за да си купим пилешко филе и прясно мляко. Днес ще правим една запеканка, която пак Никол ми донесе рецептата от майката на Милица. Даже са ми я принтирали на един лист, където са ми написани продуктите и как се приготвя. Пише, че се казва рецептата Пиле магия. Аз до сега не съм го приготвила вкъщи, но пък навън на ресторант съм срещала това хапване. Ето ни необходимите продукти. Картофи, пилешко филе, царевица, кашкавал, прясно мляко, масло, олио за намазване, сол и черен пипер, както и как да си я приготвя. Това ще ни е вечерята днес. Ние купихме вече пилешкото филе. По рецепта е 500 грама. На мен ми е излязло, нали знаете как винаги ви слагат малко повече, 654, но ще ги използваме. Имаме си царевица, прясното мляко, имаме кашкавал вкъщи от този любимия ми, картофи. Тези са малко повече от килограм, няма да ги слагам всичките. Черен пипер и сол, за да си овкусим. Ами нямам масло, но пък не ми се купуваше. Реално ни трябва, като сварим картофите, сега ще ги измия, ще ги сложа да се сварят, да си направим картофено пюре. И за него ще ни трябва всъщност прясното мляко и маслото, но аз вместо масло ще импровизирам и ще си добавя малко маргарин. Не е фатално за мен. Не държа да използвам само масло. И така. После вече ще покажем, когато сме направили картофеното пюре, как ще го приготвим и нататък вече и как ще се получи при нас. Дано да стане, че това ще е за вечеря на домашните. Аз естествено ще пропусна, че не съм много по пилешкото месо. Така, Никол помогна като направи картофеното пюре. И аз сега остава да нарежа пилешкото филе на малки купчета. Пише, че трябва в правоъгълната вичка, обаче аз пак за пореден път нямам такава. И ще си импровизирам в нашата, в кръглата. Половината от картофеното пюре трябва да сложа в тавичката. И след това отгоре купчетата пилешко филе, като си го овкусяваме с сол и черен пипер. Пише, че може и подправка за пиле да се добави. Върху пилешкото поставяме консервата с царевица и отгоре втората част от картофеното пюре. Предварително загрята фурна на 180 градуса и по някое време трябва да извадим и да настържим отгоре с кашкавала. Ами действаме. Първо трябва с малко олио да си намажа тавата. Между другото, в магазин Хоби, където си взимам разни втора употреба нещица от Германия, загледах вече няколко пъти една много хубава керамична правоъгълна тава. То не е тава, не знам как се нарича. Но ще е страшно удобно точно за такива разни запеканки, бисквита на торта, тирамису и подобни неща. И все се чудя дали да не си я купя. Струваше 30 лева,
Но пък си заслужава, защото е качествен материал.